Здравейте, приятели и бъдещи пътешественици! Ние сме Ицо и Жеси и днес ще споделим с вас нашето най-дълго пътешествие пеша. Така че се настанете удобно и изгледайте това видео до край. От тук започна едно красиво приключение в преминаването на повече от 800 км. Преминавайки през полета, планини, гори, докосвайки красивите хоризонти, посрещайки изгреби и с благодарност за подареното ни време, за да бъдем заедно. Искрено се надяваме да се насладите на този епизод и поне малко да ви предадем от нашата страст към пътя до Сантьяго. Има една много любопитна теория за полезните навици. В нея се казва, че всеки ден в продължение на 21 дена, ако се отделят по 15 минути, по едно и също време и на едно и също място, този навик е част от нас. Ето защо ние вървяхме 24 дена. 21 за да свикнем и 3 за да проверим достоверността на теорията. Изминавахме не по 15 минути, а по 9 часа на ден, за да сме сигурни, че ще свикнем на това също място по пътят. Минаваме набързо през централния площад, плаца Майор. Продължаваме по старите исторически улички на Пуентел Арена, за да стигнем до всеизвестния мост. Покажа, това е вода. И това, приятели, както да ти пише вино. Или за вино. Този човек е застанал по средата на гората и дава на всички поклонници безплатно храна и напитки. Да, виждате правилно. Сложили сме си вече униформите за глюкане, защото започна един така начало слаб дъждец, сега се позасилва. Това е част от авантюрата. Muchísimas gracias. Това ще е нашата оберга за днес. Вижте за какво става.
Елина. Тя е първата българка, която срещаме по пътя до Сантьяго и ни беше много драго цял ден да прекараме заедно. Llegan a Astorga por el camino y de Santiago, los de Bulgaria. Todo va, приятели, е косидо Марагато. Тръгваме от Реванел де Камино и ще изминем около 33-34 км до Полферада. Очаква ни изкачването до Круз де Феро, където ще оставим нашето камъче и после дългото спускане до Полферада. Пресичаме жп линията и се отправяме в нашият 20-ти етап към селцето от Порто Марин. Слизането към Порто Марин е малко спортно, но доста забавно.